А сега ни предстои среща с една румънска певица, която оглавява повечето европейски класации, а последният ти проект със световно известният френски диджей Давид Гета се радва на над 3 милиона гледания в YouTube. Тя се казва Сорана и освен певица е и успешен гримьор и стилист. С нея по Zoom разговаря репортера ни Валерия Скимици. Хората винаги ще ти казват, че не можеш да направиш нещо, защото си мислят, че те не биха успели. Затова е важно да слушаш собствените си инстинкти, да следваш мечтите си и да работиш здраво за тях. Тя идва от съседна Румъния и е на път да покори световните музикални класации. Талантливата певица и текстописец Сорана превзе сърцата на меломаните по целия свят още с дебютния си сингъл. Написана е по истинска история от личния ми живот. Минавах през много тежка раздяла, която ме остави с разбито сърце, защото приятелят ми ми изневери. Мислих си, че никога няма да го преживея и да се влюбя отново. Но когато това стана, осъзнах, че съм реагирала прекалено силно на цялата ситуация. Не е трябвало да го преживявам толкова болезнено. Аз не си водя дневник, а вместо това пиша песни, за да разбера чувствата си. Затова написах Red Realm като ироничен поглед към начина, по който реагираме, когато ни разбият сърцето. Текста сравнявам болката от загубата с убийство, защото аз така се чувствах, когато ми разбиха сърцето. Но идеята е да се наслаждаваме на любовта, докато я имаме, а не да се поддаваме на болката. Enjoy love while it lasts, you know, and not dwell too much on the heartbreak. Песента е в колаборация с легендарния диджей и продуцент Дейвид Гета. Well, it was a dream come true. Това беше сбъдната мечта. Спомням си, че като бях по-млада и излизах по клубове с приятели, винаги танцувахме на неговите песни. Тогава си мечтаях и се представях какво ще е да мога да пея в някой от тях. Но да мога и да я напиша. Това вече е невероятно. Когато се срещнах с Дейвид преди няколко години, той ми каза, че много харесва гласа ми и песните, които пиша, и че някой ден със сигурност ще направим песен заедно. Сорана мечтае за голямата сцена, още докато расте в малко градче в Трансилвания. От 3 годишна исках да стана певица. Слушах касетите на Уитни Хюстън в стаята ми и докато си препявах на една от песните, осъзнах, че имам добър глас. И тогава реших, че искам да стана певица. Но докато стигна до този момент днес, съм работила много здраво. Мястото, на което израстах, беше прекалено малко за мечтите ми. За да ги осъществя, трябваше да си тръгна оттам. През 2015 година заминава за Великобритания. Преместих се в Лондон само с един куфар. Намерих си работа в един пъб, за да се издържам. Междувременно имах сесии по писане на песни всеки ден, за да се науча да се изразявам на английски, който ми е втори език. Невероятно беше, че през това време успях да напиша песни за някои страхотни артисти, като Take Away на The Chainsmokers, Heartbreak Anthem за Дейвид Гета, Galantis и Little Mix и новият сингъл на Charlie XCX Back For You. Успехът обаче идва с немалко компромиси. Бях на около 20 години, когато се преместих. Беше ми трудно да напусна приятелите си. В продължение на няколко месеца дори не можех да говоря с никой от тях. Страхувах се, че приятелите и семейството ще ми липсват толкова много, че ще реша да се откажа и да се върна обратно. Затова трябваше да прекъсна изцяло връзката си с тях и да се фокусирам върху нещата, които исках да правя. Да не си мисля за това, че съм сама или че мога да се проваля. А като влак да карам смело напред и да си кажа: добре, тук съм, ще се справя. Това е мечтата ми. Без негативни мисли, карам смело напред. Същото се случи, когато се преместих в Лос-Анджелес. Това е третата страна, в която живея. И пак си казах: добре, точно се установих в Лондон, намерих приятели и сега пак ще се мести. Но гледам на тези моменти като възможност за растеж. Знаеш, че трябва да се справиш на новото място и това е като едно прераждане. Find your way in a new place. It's like a rebirth.
Румънката казва, че това, което я бута напред, са амбицията и съветите на майка й. Тя ми казва, не слушай какво говорят другите. Прави това, което ти идва отвътре. Така се успява.